Здравейте, днес бих искал да повдигна една тема, която е свързана с силовите спортове. Един от които е олимпийско вдигане, който аз тренирам. И ситуацията е следната. След дни, в които се натоварвам на макс, загубвам съня си. Пробвал съм всякакви неща. Масажи, стречинг, магнези, студени душове, не пия кафе. Но губя съня си след такива дни. Не всички хора са засегнати от този синдром, но има една група от хора, които, поне това чета в интернет, една група от хора, които се засягат от този синдром и губят съня си. Това се случва най-вече защото се превъзбужда нервната система, тялото произвежда много адреналин и кортизол, за да може да се справи с натоварването, с стреса. Оттам адреналин и кортизол се конфронтират с мелатонина, който отговаря за съня, инсулина, който отговаря за баланса на кръвната захар. Следствие на тези биохимични процеси се получава тази загуба на сън. Ако някой обаче знае как може да се мине през този процес без да загубиш съня си, ще се радвам да сподели. Успешен ден на всички!